Техническа неизправност на автомобила. Това е причината за инцидента на автомагистрала Тракия, при който лек автомобил изгоря до основи. По думите на шофьора, който е от Стамболийски, колата е изгаснала в движение и по инерция е стигнала до бензиностанцията, която е в платното по посока Пловдив. Когато спира, мъжът вижда, че от предния капак излиза черен дим. Веднага вика за помощ служителите от обекта, за да преместят бързо автомобила. Изплашихте ли се много? Не. Аз се изплаших да не стане беляза бензиностанцията. Това е проблем. Да не се случва никога. Служителите и шофьорът успяват да избутат автомобила по-далеч от бензиноколонките. За щастие, бързата реакция на служителите на бензиностанцията, както и на шофьора, са предотвратили инцидентът да стане по-голям. След пристигането на полицията и екип на жандармерията, цялата бензиностанция е отцепена, а районът обезопасен. Екипите на пожарната напълно потушават запалената кола. За късмет, при инцидента няма пострадали, нанесени са само материални щети по аварирали автомобил.